Тозарове, как сте, бе, хора? Как се чувствате? Не се, как да се чувствам? И тебе да те снимат, като бъркаш в черния хайвер с черпака, а жена ти хвърля сонгата на... Барбекюто, да. И пием шампанско с кофе, да те снимат наподгоре с въртолет. Не е много приятно да ти кажа. Никак даже. Аз не мога да спя вече само като бръмне. А комарче и си мисля, че е хеликоптер, да оглежда дали не така от... не ни снимат от всякъде. Стеса. Ние като си имаме хеликоптер, да не ходим да ги снимаме уния от нап. Чакай, не се обаждай. Да. Ние няма такова нещо, нямаме хеликоптер. Ние имаме само хеликоптерна площадка, дето за века е така. И са открита, без покрив. Да. Кажете ни сега нещо повече за себе си. Какви са мечтите ви, например? Имам една проста мечта да се отърва поне с 2, 3, 4, 5 до 10 милиона мак, така минимум, да се отърва от тези милиони за пред НАП. За пред НАП, разбира се. И да спра да ни дишат НАП, данъчните във врата. Да спрат да ни дишат. Стигайте, Пънчев, давай. Да, защото... Време е да ви разясне правилата на играта. Чай се, ти на мен правила не ми... Аз цял живот играем без правила. Сега точно в най-хубавите ми години ще ми кажат правила. Дай сега тук по същество, дай. Правилата на играта за пред НАП имам. Да, добре, дай да чуем се. Значи имаме 10 въпроса. Да. И при 10 верни отговора, да, те ще ви донесат загуба от 10 милиона лева. Е, това искам. За пред НАП. Да, това искам, Пънчев. Е, това е. Да, имаме и 3 жокера. Да. Добре. Абе, няма сега 3 джонета. Дай 3 бутилки джони. Окъра да почваме сега 3 джонета. Време е да играем с Стани Беден. Да. Първи въпрос ще ви донесе загубата на 100 000 лева. За пред НАП. Разбира се. И той е следния. Слушайте внимателно. Да. Без какво може едно домакинство? А. Тенис корт. Да. Б. Басейн с олимпийски размери. Да. С. Хеликоптерна площадка. Да. И Д. Тостер. Чакай се, ти не ме се обаш, аз съм готов с отговора. Разбира се, това е един много лесен въпрос. Чакай, мило, няма ли сега малко да поразсъждаваме, да не се издъним още на първия въпрос? Ама ти ли ще ми разсъждаваш, бе? Точно ти ще разсъждаваш. Аз да ли се издърим, като така ще ми разсъждаваш. Значи, отговорът е Д, тостер. Аз мисля, че винаги... Сигурни ли сте? Аз не съм сигурна, защото според мен винаги верният отговор е Б. Да, да стига сега е Б. После ще... Ай сега. Винаги верният отговор е Б. Значи отговорът, за мен отговорът е... Чакай сега да видим. Е? Така, за мен отговорът е Д. Ще се обосновете ли на публиката, ще е интересно да разбере? Ами така, значи сега аз искам първо малко да разсъждавам на глас. Да. Ти няма се обаждаш. Добре. Ти няма се разбира. Значи, не може домакинство да е без тенис корт, разбираш ли? Едно уважаващо домакинство като нашето не може да няма тенис корт. Защото верите ще идват, ти ще се смееш. Това па няма тенис корт. Дали? Да. Така, друго, не можем да нямаме басейн с такова... Джакузито ни да е с олимпийски размери. А пък басейна да не е. Тук да не си правил, така е. Без хеликоптерна площадка също... Не става. Да. Щото ако на дана... Да, данъчните, да, къде ще кацнат деца? То, деца вика, те могат да кацнат на милото. Сега не се обажди са. Не. И така? Малко простоти. Да, значи, за мен това е отговор Д, защото ние по принцип... Хляб не един път да го печем, тя тая работа още загубена. И то в тостер. Значи може, наистина, милото е право. Отговорът е Д. Да, да видим тогава сега кой е верният отговор. Да, вие давате верен отговор и губите 100 000 лева за пред НАП. За пред НАП ги загубихме. Край отидоха. Втори въпрос. Да. При който може да загубите 500 000 лева за пред НАП. Айде. Така. Така. Тук ще мислим повече. Коя
е най-скъпата кола в света? А. Да. Lamborghini Revention. Да. Б. Bugatti Veyron. Да. С. Ferrari Enzo. Да. Или Д. Porsche Carrera. Мило, аз на този въпрос мога и аз да отговоря. Ние ги имаме и четирите, понеже... Чакай, бе, чакай, стигай ти, бе! Това си имаме ги ни. Глупости! Имаме ги четирите от дъвки, от... Картинки от дъвки. Стигай ти. Да. Верно, бе. Скъпи дъвки, дъвчите, да? Да, да. Но както винаги верният отговор... Аз понеже много чета техники, нали, за коли, но се интересувам. И ще кажа, най-скъпата кола е Bugatti Veyron, разбираш ли? Те е 1 700 000, но ако е примерно такова Porsche Carrera, както е на нейното, такова, с дето... Моето беше... 750 хиляди. Не, ти ми каза, че е 1 200 000. Не, милион... Обърка се, не съм ти купил за 1 200 000. Обърках ли се? Обърка се, да. Значи, чакай, миличко, ще обясня. Това, дето ти го купих, е със стария двигател по-малък, а дето го... Защото аз, значи, съм излъгала приятелките си, те да ми не са подиграват. Няма страшно, те пък много помнят се. Аз винаги знам, че верният отговор е Б. Къде са другите останали 400? Ти купала? Да не говориш въпрос. Значи да маркираме отговор. Отговор. Значи отговор е Б. И това е верният отговор. Браво! Верният отговор е Б! Вие сте на прага на първа сигурно изгубена сума за преднап от 1 000 000 лева. Забравя преди това да ви попитам, на Ламборгинито ще слагате ли зимни гуми? Или на сняг не бъл кара? Не, ще го карам в Монте Карло. Чай сега, къде ще го карам? Добре, нека да вървим нататък в играта тогава. То там няма зима. И въпросът е... Много лесен въпрос пред мен. Колко струва един хляб? А. 1 лев. Б. 200 лева. С. 5 лева. Или Д. 10 лева. Гати, трудно е въпросът, че... Значи... 1 лев. Аз така банкнота не съм виждал. Не, не. 1 лев, това е монета. Монета. То такова нещо, какво е? Да, този въпрос е много сложен. Сега трябва да помисля малко. Ако искате да използваме жокер, помощ от публиката. Няма начин нашата публика или която и да е да не знае колко струва един хляб. Те ще знаят, да, те да не би всеки ден да си купуват хляб хората. Не, да е така. Да му питаш, да му попиташ колко струва лангуста, колко струва опашка от омар, нали, такива работи. Да, но нашия въпрос е за един хляб. И не можем да отговорим с... Ами ако искате да ползваме другия жокер, 50 на 50. Ами той моя мрази 50-50, бе. Добре, али, аз съм съгласен да ползваме, обаче 60 на 40 за мен, ако може. Настроим нашия компютър за 60 на 40. Добре, но... значи виж какво, аз предлагам да вземем да звъним на Пешо Брашняния чувал. Много добър избор. Да. Да. Добре. На да. Пешо Брашняния чувар, той е мелничар ли или хлебар? Не, не, не. Виж сега, той Пешо е човек, който ходи да събира дълговете и като не му дадат, той ги изтръсква като брашнян чувал. Какво... И пускат се, пускат се, пускат. Да, така. Да, той Добре. Пешо няма начин да не знае. Да. Добре, нека да звъннем на Пешо сега. Ало? Добър вечер, търсим Пешо Брашняния чувал. Да, за каква сума става въпрос и какъв е адреса? Става въпрос за 1 000 000 лева. Добре, вземам 20%, парите ще са при вас до една седмица. Не, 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 господин Пешо, аз съм Ники Пънчев от шоуто Стани Бедена. При мен е вашия приятел Иван Тозаров, който има нужда от вашата помощ. Що не ми се обади той лично на мене, а? Колко пъти ми е звънял посред нощ, а сам ми звъниш, че някакъв лиш Пънчев и Пънчев къв си. Вие сте? Сега, значи, Пешо, имам само 30 секунди, да знаеш. Айде, Пешо! Що бе, браточка? Да не си минал на ваучери, а? Значи, Пешо, чуй ме. Кажи бързо, колко струва един хляб? Не чух добре.
Колко струва един майбах? Не бе! Колко струва един хляб? Абе, вие какво пиете там, бе, Тозаров? И какво сами се обаждаш, като са направили вече, сте готови? Ами се обаждаш, а? Абе, че... колко струва хляб, бе? За съжаление, времето ви изтече и... Вашия приятел не може да ви помогне. Чай се. Той може да, не е помогнал, обаче ние ще поразсъждаваме. Сега ще поразсъждаваме. Значи, мило, трябва да дадете някакъв. Значи цената е един хляб, колко му е да 5 лева? Хляб. Хляб. Аме, мило. Знаеш, какво се сети? Кажи. Ляп. Абе, ти знаеш ли, бе, това... Да не е ляп, това дето мама му викаше ляп, хляб на село, мама му викаше ляп. Абе, това трябва да е ляп, бе, ляп ми. Ами тя мама ми викаше, то моето момиче нищо не е по-голямо от ляба. Да. Значи прав. Трябва да е нещо много голямо. Ами, значи един ляп струва 200 лева. Да. Значи един ляп трябва да струва 200. Видя ли, аз винаги съм ти казвала, че верният отговор е бе. Да, верният отговор е бе. Категорично сте, това е вашият отговор. Това е. Ебе, значи 200 лева, защото нищо не е по-голямо от лява, както казвам. 20 лева, не 200. Да проверим. 200 бе. 200. Нали 200? 200, да. Да. Но, 200. За съжаление, това е грешен отговор. За всички ваши авери, които не знаят, препоръчителната цена на хляба е около 1 лев. Като 1 лев, бе. Да. Чай, бе, че то 20 лева е като 1 лев. Деца вика и 200 хиляди вече стана като 1 лев за пред НАП. Какво би ги правиш тия грамоти? О, така. Вие сега какво? Сега ще ни върнете всичките пари. Всички пари са си отново ваши. Не успяхте нищо да загубите за пред НАП. Не, искам да кажа, ще ни вземете всичките пари за пред НАП. Ще ви ги вземат от данъчно. Не, няма да играя сега на тая игра вече. Не искам да играя. Тозарове, вие как натрупахте милионите си? За всички ще ни е интересно да разберем. И как? Значи, мисля, то как? То се трупа. Труп след труп. Труп. Трупа се, то е ясно.